Здравейте! Аз съм Ирина Генова от Агенция за недвижими имоти Доминфо. Днес не съм подготвила никаква интернет-консултация за вас. А защо? Защото смятам да ви поканя на лична. Не една, колкото искате консултации в рамките на 4 дни от 22 до 25 май включително, аз ще бъда на щанд пред експоцентър Флора в Морската градина на Бургас, в рамките на Handmade Market. Заповядайте, аз съм ви подготвила като начало едни малки изненади. Това е моята жива реклама, растения в малки саксийки с моето лого. Ето, това са за вас. Оферти. Моите оферти за апартаменти и други имоти в Бургас, Сарафово и по Южното Черноморие. Ако сте купувач, заповядайте. Може да откриете свой имот при мен. Ако не го откриете веднага, възложете ми. Аз ще го намеря. Ще намеря вашия имот, който ви удовлетворява и като цена, и като вид, и като локация. Ако сте продавач, заповядайте при мен. Възложете ми да продам вашия имот в максимално кратък срок на цена, която определим, най-подходящата за пазара. Ако се колебаете дали да продавате, дали пък да купувате имот, елате да поговорим, да ви обясня за етапите на сделката покупко-продажба на недвижим имот, за разходите, които се правят във връзка с нея, за документите, които се изискват, за кредитите, при най-добри условия, къде и как могат да се изтеглят и на какви критерии трябва да отговаряте. Изобщо заповядайте. Всичко, каквото ви интересува, питайте и ще намерим отговора. Очаквам.